Здравейте на всички! Днес ще направим епично видео, каквото никога досега не е имало в нашия канал. Днес ще бъде дългоочакваното ревю на кампуса, където ще ви покажем най-тайните места. Това никога не е било снимано. Хайде! Еха! Влизайте! Да вървим! Добре, приятели, само тихо, защото Чък е тук, точно на входа и трябва да се уверим, че той не ни вижда, защото не пуска никого вътре. Чакайте! Той не е тук! Опа! Къде е той? Чак! Наистина, той не е тук. Вероятно отново е в тоалетната и гледа кампуса. Да отидем да видим тук. Да тръгваме. Знаете ли, че Чък ни наблюдава на охранителни камери? Да, вижте, лозар. Къде е Понка? Една почивка. Кой е това? Това е... Това Лея ли? Лея, да, това е Лея. Сега ти си новият Чък. Да ти приличам на Чък. Мисля, че наистина да. Между другото, той има много удобен стол. Можеш също да го обърнеш и така. Пазил, можем ли да заключим лозарите? Хайде да заключим Чък. Хайде, да. Къде е Чък? Да го намерим и да го заключим. Трябва да имаш нещо, с което да го примамиш. Хайде. Добре, да продължим ли? Вижте най-яките и най-интересни места. Хайде! Имаме 3 етажа. Сега ще отидем на втория етаж и ще покажем едно много интересно място. Да тръгваме! Приятели, качваме се на вторият етаж и тук сме. Това е нашият коридор. Сега ще ви покажем нашите... Най-любимото ми място е нашата класна стая. Където учим, но сега имаме... Сега нямаме час. Минаваме. След училище ще ти покажа. Тук имаме учебна програма. Можем да ви покажем каква ни е програмата. Да! Днес е вторник и днес имахме следния график. Първият час е история, вторият урок е по математика, третият испански. Ние говорим няколко езика. Да, много езици. Bonjour, qu'est-ce que se passe? Je m'appelle Laura. Това е на френски. Искам и аз да кажа нещо на испански. Не дай. Оля, амига! Como estás? Добре. Приятели, оценете нашите умения. Аз знам буквално 2 думи на италиански. Аз пък мога да броя до 10 на немски. Давай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, и под този саундтрак се местим в нашата класна стая. Да вървим! Чакайте, кой е там? Хора, не знам, там има някой. Не знам. Да вървим. Не знам какво прави Понка тук. Всъщност нямаме час. Не е Понка, а Бабао. Понка, какво правиш тук? Чета. Понка, а кой е на работа, Понка? Гофи, разбира се. Защо мислиш ли, че аз трябва да работя? Приятели, погледнете дъската. Тук са имената на всички участници. Дъската, да. Съжалявам, не съм Понка, малко съм глупава. Да, случват се такива неща. Приятели, кой мислите, че липсва тук? Пишете в коментарите. Понка, какво четеш? Урок ли? По-английски. Вижте колко сладък е нейният моливник. Толкова е мек. Прилича на опашка. Защо са ти 2 олива, Понка? Между другото, да. Погледнете опашката. Много химикалки, защото пиша много. Защото съм много умна. Умните мисли трябва да ги запиша всичките. И за това имам 2. Да отидем при Гофи. Да Тръгваме. Да видим как ще е на работа без Понка. Може би той спи там. Да отидем в закусвалнята. Да, първо ще отидем в кафенето. Да тръгваме. Приятели, това е второто ни любимо място. Аз много обичам да ям. Приятели, хайде да влезем и да видим кой е в тоалетната в момента. Моите най-добри приятелки са 100% тук. Хайде! Добре! Уху! Да, разбира се. Тук са моите най-добри приятелки. Здравейте! Габи! Поне сме на време. Така че, кажи ми, какво правите тук? Гримираме се. Всъщност, обикновено се гримираме тук. Когато дойда в кампуса, първото нещо, което правя, е да си направя грима. А тук има преса. Винаги съм тук, оформям косата си и правя видеа. Едва накрая... Хайде, ще бъдеш хубав. Ти си хубав. Ако не друго, ние не подкрепяме подобни неща. Ще бъдеш ли моят приятел? Не, няма. Не. Показахме ви цялата дамска тоалетна. Не знам какво правят тук момчетата. Ти защо си тук? Им позволяваме да бъдат тук. Ние сме за видеото. Правим обиколка. Не можете да влизате тук. Това е. Чао! Това е първият път, когато изобщо се случва.
Да отивам в кафенето! Да отивам в кафенето! Чакайте ме! Продължавай! Отиваме в кафето, да тръгваме. Леле, приятели, затворено е. Изглежда, че някой е затворен там и си хапва тайничко. Може би хапва торта? Имаш ли ключ? О! Хайде! Откраднал си това от Чък ли? Приятели, кой мислите, че е в кафето в момента? Пишете в коментарите още сега. Шшт. Вау! Вижте! Какво? Каква двойка сте двамата? Моля за извинение. Бабъл и Лея, те ли са? Вие двамата излизате ли? Това е. Какво ядете? Какво ядат членовете на кампуса? Сиренце. О, и аз искам сирене. Първи въпрос. Защо се заключихте? За да не ни пречи никой на вечерята. И втори. Вие двамата заедно ли сте? Това вече е тайна. Ще разберем в края на епизода. Честно казано, има някои много интересни обрати. А какво ядете? Аз ям кисело мляко. Никой никога не готви в кампуса, защото ние не знаем как да готвим. Винаги поръчваме с доставка. Такива неща, разни вкусни неща, но не казваме на никого откъде поръчваме. Нека баба да влезе във форма и ще отидем да видим. Да видим другите стаи. Другите зали. Добре, да тръгваме. Лора! Добре, вече сме в мъжката съблекалня. Ще влезем и ще разгледаме шкафчетата на другите приятели. Мина известно време, откакто бях тук. Още по-малко проверявах шкафчетата на момчетата. Да тръгваме? Да тръгваме. Това ще бъде забавно. Добре, да видим първото шкафче. Чие е това? Чие е? О, няма нищо вътре. Следващото? Това е майтап! Той нормален ли е? Оплашихте се като неудачници! Откъде знаеш? Как разбра, че влизаме тук? Приятели, така се шегувам с всеки, който влезе в тази съблекалня. Мисля, че той просто е бил тук цял ден. От сутринта е разбрал, че ще правим преглед на кампуса и от много рано сутринта той просто стои там и ни чака. Искам да го видя как е стоял 4 часа. И ако трябва да отидеш да пикаеш, тогава какво? Между другото, приятели, познайте колко време стоя тук и чакам да направя тази шега. Мисля, че около 5 часа. От сутринта. О, твоите чехли? Това е на баба. Това е... Да. Размер 32. На баба. Чие е това? С панда. Много обичам панди. Между другото, искам една панда за мене. Наистина ли? Това е толкова сладко. Много искам панда. Има там и наднича. Това е надък. Добре, да продължим. Мисля, че третият етаж ще бъде най-добрата част. Да отидем на третият етаж. Ще ви покажем всички тайни места. Приятели, ето ни на третия етаж. И първото нещо, което ще направим, е да ви покажем мястото, където се случват представленията, концертите и много забавните неща. Чувате ли? Има някой, който говори. Да вървим. Да видим кой е вътре. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Майтап! Какво правите? Какво правите тук, приятели? Тренираме! Добре, хайде, един по един. Подготвяме номер за новогодишното шоу. Какво правите? И аз тренирам. А ти? Ние просто си тренираме. Какво тренирате? Танци ли? Да. Можете ли да ни научите? Добре, хайде. Покажете ми някое движение. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, човече, това е наистина страхотно. И аз искам да го направя. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тогава няма да ви безпокоим. Вероятно ще отидем да видим Гуфи. Да, наистина искам нещо вкусно. Хайде да хапнем. Ние също жадуваме за лакомства. И ние ще бъдем първи. Ще се видим. Отидете в кафенето. Баба и Лея са се заключили там. Само двамцата. Какво? Да, може ли да повярвате? Баба и Лея. Какво? Момичета, да тръгваме. Да тръгваме. А тренировката? Кой ще се подготви за шоуто? По-късно ще репетирате.
О, най-накрая ще си изпия вкусната лимонада. Да, сега стигаме до Гуфи. Спрете! Хей, Манди! Къде отиваш? Правим обиколка на кампуса. Да? Да, тук снимаме за абонатите. Попитахте ли ме за разрешение? Не, ако искаме, ще снимаме. Просто искаме абонатите да бъдат доволни. Добре, снимайте. Покажи Ура! ми твоя черен дневник. Ти си дневникът. Не и не. Не, но кой е в него? Кой е там? Добре, можеш ли да посочиш един човек? Кажи ми само един човек, който е в черния ти списък. Продължавайте да снимате. Кажи ни, моля те. Давайте, продължавайте да снимате. Само един. Манди е скучна. Толкова е лоша. И скучна е, да. Това е работата. Здравей, Гуфи. Ей, приятели! Налей ми малко лимонада. Дай ми желирани зранца. Лимонадата е $2. Какво искаш? Желирани бомбони. Те са за $1. Ето. Виж, имам пуканки, желирани бомбони, вещерски пръчици. Еха. Пръсти, страхотни са. С пари, разбира се, скъпи приятелю, с пари. Всичко с пари. Имаме дъвки и всякакви, освен черни. За черните дори не питайте. Добре, въпрос. Кажи ми честно, какво работиш, когато няма никой? Ядеш ли от вашите продукти? Крадеш, а? Крадеш ли? Никога няма да ям от продуктите на собствената си компания. Хайде, ти вече изяде половината. Само малко. Хайде да видим заседателната зала. Пънка не е с теб и Бабъл не е с теб. Защо Бабъл е в кафенето с Лея? Това е скандално. Аз ще отговарям тук, да, така че плащайте. Хайде, да видим какво става в залата. Да! Да! Така, тук играят нашите баскетболисти. Хей! Покажете ни как хвърляте. Можете ли да вкарате от първия удар? Не, нека имаме предизвикателство. Сякаш те ще хвърлят първи. Нека ни покажат майсторски клас. Добре. И нека да хвърлят повече. Давайте. Един баскетболист вкара една топка. Сега ние. Хайде, Камил, вярвам в теб. Вау! И за нас тогава. Сега аз. Не, винаги вкарвам, винаги, но все пак спечелих. Но Не, ще я тренираме. да, това е всичко. Вижте, това е Херман. Запознайте се с Херман. Той също е член на кампуса. Забравихме да покажем нашето тайно място, което искахме да покажем още в началото. Мисля, че е време да ви покажа най-тайното, най-интересното място. Да тръгваме. Приятели, това е складовото помещение. Това е складовото помещение, където ще... Много трудно. Готов ли си? Не, мен ме е страх. Ти готов ли си? Аз първи, добре. Ти си първи. Ако има нещо, ще се оправиш. Готов ли си? Хей! Ехо! Ехо! Тук е някак зловещо, приятели. Разкажи ни нещо интересно. Пъзъл, как е там? Страшно ли е? Да, пуснете ме! Не, пъзъл, не днес. И така, съжаляваме ли го? Всичко е наред. Хайде да идем. Както и да е. Добре. Ще си направя собствена обиколка на складовото помещение. Бъркотия. Между другото, дори не сме го показвали в епизодите. Така че... Нека да видим. Какво има тук? Пуснете ме навън! Бягайте! Намери го! Това ме изплаши. Добре, трябва да завършим тази обиколка. Хареса ли ви обиколката на кампуса? Пишете в коментарите. Освен това, приятели, ако искате да отговорим на вашите интересни въпроси, които задавате в коментарите, трябва да получим много лайкове. Абонирайте се за нашия канал, кликнете на камбанката и очаквайте новите ни епизоди. Чао на всички!
Say no.